I'm so proud of that bunch. Изгъм коем. Съм някаква звезда. Нали? Сега ще влея в тази пунчка, си харесваме някоя обувка. Влезеш с мен. Не. Влезеш с мен. Не. Що? Не ти се кеф. Бао майката, нищо хубаво няма. Правилно сте. Аз съм най-големия. Я кажи на баба да ви чука. Кажи на баба. Кажи ме. Отивам ли някъде? Връщам се. Петле, май, трябваше да го пушим това нещо. Не. Нямам много готина шапка. Не яш. Този обектив. Сега сме прекинато в Благоевград и си търсим филмче за гледане. Пълен ден. Кой ден сме днес? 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 Знам, бе. Събота не. Вторник. Вторник? Сряда сме. Не, вторник. Операция, да. Имаме хотели, добре на време, кит 645, 6 лет. А, не, 4. Нещо. Къде нещо? Ти не говориш българ. Ама аз си говоря. Изпей песен. Аз съм. Това не биваше да става! Какво става? Аз съм Сънчо и да от тавана да ви кажа да има вашата мама, че говорят Кой ще легне пръв? Кой ще легне пръв? Ла-ла-ла, та-да-да-да. Точи 3:20, братле. Аз не съм се обръснал. Трети кадър. Отиваме да пишем. И сега, големият звезден момент. Кенефа на свинг. Ще ми стига. Златчето или в рибките. В рибките. Едно приключение за моята душа. Сега заключение големия колан. Това беше. Слава те гости. Ням. Не дам. Искаш и гушки да са. Не ме снимай, бе, не ме снимай, стой се, бе. Не, постоянно си. Край, бе. Абе, спри го, бе.